Бургас е на път да създаде своя генетична лаборатория по биотехнологии. На редовно заседание на местния общински съвет, съветниците единодушно подкрепиха идея за изграждането на научно-изследователски център по генетика. Грандиозният проект цели да подобри диагностиката и лечението на десетки болести. Ръководител на проекта е доцент Цветан Велинов, декан на факултета по медицина в университет професор доктор Асен Златаров, Бургас. На базата на генетичните изследвания, ние днес може да кажем при индивида кое заболяване с точност ще се развие, кое заболяване в момента се е развило и каква да бъде точната прицелна терапия. Онкологичните заболявания и заболявания, които са на ниво генетика и могат да бъдат предотвратени с взети превантивни мерки на ниво генетика в човешкия организъм на територията на град Бургас са доста много като процент заболявания, така че изразената от общинските съветници на град Бургас подкрепа за изграждането на такъв един център, мисля, че ще е в полза на всички граждани на град Бургас. Този проект ще подпомогне и хората, които тепърво записват да учат медицина в нашия град, курса, който сега е първи, бъдещите такива курсове, те ще получат и възможност за реализация в Бургас, а не в други градове от страната или извън България. Освен това, също смятам, че това ще помогне много на всеки един бургазлия, тъй като към момента ние сме принудени да правим подобни генетични изследвания не в нашата страна, да ги пращаме или в щатите, или в някоя друга европейска държава. Изграждането на такъв научен център ще струва 6 милиона лева. Община Бургас ще съфинансира проекта с 3 милиона.